Hablar, creo que Y ходът централно Е, те го ходят в... Не, не. централно, няма никой да срещам сума Ама тогава. отгледа цяло човека. А направя по 4-5 кило. Не правя по 20. Нека правиш виска. Какво ме интересува, бе? Пак казвам. Пак... Венти не се прави, знам, че ако ме, слушай, бе, ако ме гледаха сега хиляда, като преди хора, данката първи на стима, да, бе, да, бе, да. Стана ли няма хора да гъби се сдухава, видиш, дини, пише, 30 съобщения. Ей, ще му пуснеш им кол в газа да я втек там да го фърля през тараста. А това ти е нуба. На, на, на. Чекай малко да ти покажеш. Казвам американците и гледат. Моя първ се показа. А, така. Чакай го, пълно газа. Не ме шари, бе, опак. Не, не те шара, бе. Е, хух. Аха, ако знаеш колко те е на шари. Е, да, баунти. Кой имам баунти? Ай си движи, май. То сме за стрелни. Двойто пита. Това питам. Да, ви пита, бе, топаци. Ето, опа. Лаут. Пред мен. Не хубаво са никакъв лаут. За това удобно. Тук горе сигурно се качил някой педера. Да те убия, ама. А, отползех деми, че ме. Ек, изписа ми, че се че бе, ден, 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 да. Тук са много хора, бяга. Не съм служил никъде, педера. Не съм служил. Без за хора. Ако дойма, че... Хора е да. Ето трябва да държим хай граунда. Ето зад нас има съндъци. Зад нас патака съндъци. Манис от мен, де! Аз гледаме тук. Ще идол отгоре и на тримата ще ми бе тъптовца. Хора, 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 от тази сме. Къде, къде? Не ставайте, правяки ми мобилът от всекъде. Е, от този край има хора също. От там надолу. Тихте вече, тихте вече. Гледайте ви, гледайте. Аз гледам тук. Аз гледам тук. Вие гледайте другите ви. Тук трябва да държим хай граунда, на паза. Я го е там камера. Данка не си затрава, сгодил е. О, аз така се виждам, не. Данка също се вижда. Аз гледам спокойно. Той е на 200 метра от нас. Тук отдолу под мен има хора, от тук, е на там. Не гледай ли, аз гледам там. Там път някакъв съм дъци, аз видех. Тук се качат хора отгоре. Тихо, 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 тихо. Десет човек, 6 отбор. Тихо. Всяки не се качат отгоре. Нямаме снайпери. Човек, а, не бие, нали? Не ставай, ако го убиеш. Тук е. Яги, е там. Левнат. На 100 метра от нас. Ами аз ви казах, че не мърдих. Не, не, не виждат. Не мърдих снайпер. Те отдолу, виж къде е, откъде е най-късно. Ще се качат отгоре, те отдолу. То си снайпер, не мърди, те не мърди. Двама са, или три. А ви са там отгоре. Бажа им светите. Аз ако не мърдам, те не ме виждат. Снайпер са. Отзад! Не стои, не ги си ми. Еги тук, бе! Къде раз си? Ще ви дойдат долу. Тук си най-кът отдолу. Долу. Пред нас. Ще ви дойдат от ясно. Той че се снеп, степчо. Пред нас тук си. Ще ви дойдат, бе! Стиги, бе! Ние сме най-отгоре. А... Астрали. А нека почава, ще го издърби. Остиги да се избият, остиги да се избият. Я го пред нас снепят. А и там нощ. Остиги! Нека включите пак. Къде има пак? Стига по бързо на се. Оп, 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 оп. Аз ви казах, че ще имаме ти, ще пасах си. Ей, ми. Абе. Но имате снайпери, бе. Погледате. Не имам снайпер, бе. Къде снайпери, бе. Къде видим? Я данката. Не. Аз ви казах, че сърни вие. Не, не, не. Сери, барай си кур, не ставай, защото ще му мръжка. А, тук си. Гледай този снайпер, само да не се види. Той седеше с снайпер за дърво. Чакай да се избият всички ги направят с снайпер. Ти оставам зад тебе са многото хора, зад тебе са хората.
Данка, брат, обърни се към тех. Хвърлим се на дупилата. Също само на трио. Да, се оттам ли ще да отхова спорта? Дигнаха се от твой дясно. Знам, тихо. Тук имаш хора. Ма те, ще то затваря при теб кръга, бе. И ти си между камерите. Правя съм мъртв, тихо. Между камерите на мъртв. Абе. Ай, си се снайпер, бе. Вече ви подминава, тихо. Защо носиш снайпер тогава, бе? Бе, тихо. А не снайпер, тихо. Ей, бе, всеки го от теб гледа. Не он се напил. Бати го пака, брат. Едно съм умрел, тихо. Как съм умрел между камъните? Не лъзай. Те си избиха долу. Да, бе, да. Он е с гърба му на 1 метър, бе. И от толкова го настъпи по главата. На 30. Обърни се ги би, бе, тапак. Право, бе. Ай, бе, тапак. Е, мале, мале, хубаво, че му каза се обърнем, право. Не съм. Ако не беше смешно, а аз така. Малко ме. Добре, ги тук тук, не знам. Добре, ги тук тук, не. Добре, ги тук тук, не. Аз бех на 3, а ти бех на 2 само. Има кой аз бех на 3, те бяха 2 ма само обикновено. Не, обикновено. Умре на шторма, бе. Бива едно кът. Чо? Hello, ladies. Чо? Диджи. Аха, диджи. Това накрил пича 20 кила и сега я. Да ти гледа нашата. Тук се правиш на мъртъв, не те забравя. Просто не минаха покрай теб за това. Ааа, не